Его бе! Его бе! Къде са свободните медии? Хората са прави, защото правата без тези, които преминават. И ние сме на това. Но пак едва ли през него. Така че, общо взето, трябва да се откаже решение това да се прави. В момента, както разглеждаме развитие, ще на нас съответно това решение. Вие смятате ли, че едно решение може да се хареса? Как да разберем пък на другите граждани това? Това не е... Извинявайте, да логично на граждани какво е, за да можем да разберем. Огромен. Участвате и това е гласувано. Ние обаче искаме. Чеква. Ние направихме 5. Аз последната му отидавам и изпросих една от него. За да може журито да чуе какво мислят хората по проектите. Аз съм секретарна нито от 20, от 15 декември до 25 в САП. На нашата страница проектите седят установи и подават. Това е публикувано на всички медии, знаете, че не има такава медия. Ние за първ път и в разговор. Първото нещо, което бих искал да кажа, че във всички медии, ако не кажете за други медии, Значи, днес не вземеш последния път и не кажеш добър. не, всички е само един вече. Как да накараме журналисти да се бъдат? Аз искам да опитам аз как да накарам някой да си представи как аз няма да мога да...